изразим благодарност на общински съветници. Ние последните няколко срещи, които провехме с коматевци, бяха емблематични и удовлетворяваме всяко тяхно желание. Няколко бяха те. И едно от най-важните беше именно възможността да имат и те парково пространство. Положихме усилия, най-вече администрацията на район Южен. Аз им благодаря на господин Кунчев за това, че всяко нещо, което сме подели заедно, той го доработва и можем да кажем, че има добър синхрон. Важно беше тази точка да гласуваме колко се може повече представители на обществото, за да се знае, че коматевци имат подкрепата на Пловдив. Физически кога е възможно да бъде реализиран този парк? Дълъг е процесът. Вие знаете, в Тракия имаше един парк, който е с проектна готовност. Не можем да го пуснем като финансиране от някои от програмите. Надявам се тук да имаме така и помощта и на обществото за това да не е някакъв голям проект, който да чака дълго във времето, а по-скоро да има някаква етапа, за да имат по-скоро възможност и коматевци да се радват на добрите решения на пловдивчани. Възможно ли още в този управлението? детска градина ще има ли там? Така, тук при разговора с архитект Желязкова, който проведахме преди това, до нуждата на такава, докато се осигурят средства, до тогава ще бъде стюринг като парк, това, което говорих.